Айде, чотвенки. Той му фърля това, обаче той не му обръща внимание. Фърля му човека и това. Герчо, виж кой влезе в кутичката. Виж какво стана. Герчо. Герчо, имам гости. Там ще се сбиете. Ще е трудно да се изправиш. Кой знае каква е мръсотията. Опа! Я да видя къде ти се. Ти си хубав. Кой влязъл в къщата на Герчи? Кой му взе къщата? И може да се изправи, изглежда. Да се чува как си към тиквичката. Не, той с крака тропа. Да видим как ще излезеш сега. Опа, да. Много добре се справи. Айде пак.